докато не ни събра един курс по медиация, сертифициращ курс по медиация. Бяхме стигнали на фаза от нашия живот, където искахме да дадем нещо обратно. Извинявайте, вие сте млади, на обществото. Медиацията е управление на конфликти. Медиатора, ние ще видим, ще разглеждаме етимологията на думата и така нататък, но медиатора е онзи, който се опитва да разреши конфликта между две или повече страни. Конфликтът е процес, който възниква между две или повече страни, когато те имат различни гледни точки, различни цели, потребности или ценности и се конкурират за ограничени ресурси. Конфликта сам по себе си не е добър или лош. Конфликта означава точно това. Или разлика в комуникация, или разлика в гледни точки, а тя е естествена. И неправилната комуникация, или непълна, или и разликата в гледните точки. Често ми се случва да видя на улицата, единия не дал предимство на другия, спира се, почва се свири, слизат от колите и се почва. Ето ти един конфликт, в който също пак може да се включи медиатор и да им помогне да не се стига. Даже пред няколко дни се наложи, едните слязаха от колата и директно отиват към другия, вече ще се бият. Само защото му пресякал пътя. Човека се карат, понеже има момичета, които много често се карат всеки ден. Аз няма да се намеся, понеже това е един вид излиза, като бъркам им се в работата, което, не го приемаме за окей, всеки си е в неговата група, но ако са ми две близки приятели, ще ги изслушам и двете и най-често се опитвам да намеря начин, по който да ги сприятеля. А групите в класа за мен са пак от недоразбирателство, пак са защото има различни интереси. Това е по-трудно в училище, защото не само, че ги познаваш, ами утре пак трябва да дойдеш и да си в същата класна стая с тези. Това, което медиатора пък има като плюс, е, че той изначално залага на неутралност. Преговорите да бъдат базирани не на заявените позиции, а на интересите, които страните се стремят да удовлетворят. И ако ме изтърпите, малко по-късно ще го обясня. И когато запазването на взаимоотношенията е важно. Затова се препоръчва екипа да бъде смесен, разнополов мъж и жена, защото тогава всеки може да припознае от среща. И да не изглежда пристрастно. Ако правите семейна медиация, мъж и жена се развеждат, ако пред вас са двама мъже, жената ще се чувства, изстрела мъже срещу нея малко. Дори има начини на подреждане на масата, където ще седнем да разговаряме, дали да седнат двете спорещи страни, една срещу друга, не по средата, дали да седнем единия до едната страна, другия до другата и така. Има разиграти различни ситуации. Така че всеки се намира своя начин на това да се справи с положението. Защото се случва, когато ходим на обучения, имаме колеги, които, идеята е това, когато разиграваме казуси, както вас, до такава степен влизат в роля. Аз имах случай, тя стана, почна да блъска, разплака се и направо се наистина участваме. От другите стаи колегите идва преподавателите и казваме, какво става при вас? Вие сте изтребите тук. То всъщност е просто разиграване на обучение. Дори не е наистина. Жената много се вживя в това, че беше разстроена от това, че се развежда. Така че, всъщност реалният живот може да се случи. Дори вие може да изпаднете в ситуация, където
примерно, съученици се бият в коридора, нали, тогава наистина е напрегната ситуацията и трябва да реагирате. Днеска ще ви е трудно да го стигнете до там, но да се опитате да кажете, всеки един да каже какво положително вижда в другия. Тогава може да се стъпи на някаква обща, на някаква основа. Идеята е по-бързо да се разбираме, да няма толкова много дела в съда и да се потушават конфликтите още в началото. Така че една бъдеща професия. Успя ли да те заинтригува това като професия и би ли се занимавала за бъдеще с нея? Може би не бих се занимавала, но ако имам нужда от помощ, бих се обърнала към някой. Като професия може би не, защото се изискват много нерви за това да успяваш да разрешаваш чуждите казуси, но със сигурност бих ползвала в ежедневието си. Като професия може би не, понеже трябва да имаш много търпение, а при мен това липсва, но със сигурност ще се използва в ежедневието. Сега, аз ще ви раздам казусите, като първият казус е между съседски. Двама съседи спорят и медиатора трябва да ги връзи. Трябва да ги това се опитвам да ти кажа, че понякога е добре да извентилират малко, но ако видиш, че почнат реплика след реплика, ма ти така, ама аз така, нали? Защото, примерно, нали, без пари е оставена тази лодка, т.е. няма, нали, на добра воля е оставена. Ти кажеш, да, ама аз се оставям не за да изгори, нали, и плюс това ти си е ползвал, ти си признаваш. Вие склонен ли сте на някаква малко по-минимална сума, за да бъдете една идея по-съобразителен с Катерина с нейното състояние? Правка. Аз му помагах да пищови, за да си мине теста. Без мен още щеше да е във втори клас. И оттам станахме много близки. Много близки. Какво ви хареса поред това? Може да чувствате ли подкрепата от негова страна тогава? Не. Аз винаги, през цялата ни връзка, аз носех всичко. Какво ти направи най-силно впечатление и кое най-много ти хареса от информацията, която чу за медиация? Най-силно впечатление ми направи как се стига до разрешаването на конфликта и че не е просто, че не е толкова лесно, има много стъпки и много мисъл, трябва да погледнеш много детайлно в нещата. И най-много ми хареса последната част, когато ние влизахме в роля и разрешавахме конфликти. Това, че се развиваш като човек и се подобряваш в това да си по-спокоен и да знаеш как да постъпваш по спокоен начин, а не винаги с агресия. Най-много ми хареса разиграването на ситуациите, които правихме, защото мисля, че можеш наистина да влезеш в роля, защото много хора са минали наистина през такива ситуации и са виждали в реалния живот. Информацията, която научих днес, беше разнообразна, интересна и със сигурност ще я прилагам в живота си. Може би най-интересно и най-голямо впечатление ми направи ролевите игри, но като цяло всичко беше интересно и полезно. Коя за теб е най-голямата полза за хората от този алтернативен метод според теб, като цяло в обществото? Защото в крайна сметка може да запазите приятелски отношения и да се разберете по окей начин. Решаването на
на конфликти, защото не всички знаят как да реагират, когато около тях има конфликт или когато те попаднат в такъв, защото не всеки е готов да отстъпи и да направи компромиси и да говори с другия, когато е в конфликт с него. Според мен, чрез този метод ще се стига до по-малко агресивни развои на събитията и всъщност и двете страни ще бъдат удовлетворени от крайния консенсус, който ще се достигне. Ще се намали агресията и хората ще се научат всъщност как да комуникират по-добре един с друг.